Здравейте! Днес ще ви покажем BMW 520 2021 година X-Drive Mild Hybrid. Колата е с 2-литров мотор, 190 конски сили. Както виждаме, екипирана с BMW Laser Lights. Имаме и активни хриле на предната решетка и 360 градусова камера. Колата в момента е екипирана с зимни 18-цолови джанти, оригинални BMW. Също така разполага и с летни 19-инчови такива. Колата е с Light Package, амбиентно осветление с шита кожа по вратите, както по седалките, мемори на шофьорската и пасажирската. Имаме 8 вида масаж на шофьорската и пасажирската. Както казахме, колата е Luxury Line. Също така разполага с оригинални гумени стелки на BMW и една изключително интересна екстра – парфюм и ионизация в купето. Колата разполага с штори. Имаме 4-зонов климатроник с отопление на задните седалки, запалка, 2 чарджинг порта. Колата е семейен автомобил и е от 2 години в България. Ползва се абсолютно ежедневно. Колата е тонирана с фолио Lumar. Задните са тонирани на 95% с 12 години гаранция. Предните на 20%, които не пропускат топлина в купето с гаранция 10 години. Преминаваме към багажника, който е електрически, който може да затворим отново с жест с кръка или с копчето. Преминаваме към багажника в долната му част, в която оригинално имаме 2 вида штори. Едната за хоризонталната част на багажника и другата за вертикалната му такава. Отново семейен автомобил, штори, фолио, амбиентно осветление. Ползва се ежедневно. Преминаваме към същинската част на автомобила. Отново мемори, масаж, шити врати, махагон, електрически седалки, оригинални BMW стелки, спорт пакет, педали за автомобила. Едно от най-хубавите неща в автомобила е волана. М-волан с подгряване, шит, кожен airbag. Колата разполага и с head-up дисплей. Както казахме, автомобилът се ползва ежедневно и е на 160 000 реални километра. Разполагаме с тъчскрин на 4-зоновия климатроник в предната му част с отопление, с вентилация. 8-степенна скоростна кутия
амбиентно осветление дори и в wireless зарядното за телефон. Също така, автомобилът разполага с 3 ключа. Това е един от тях, обикновеният. Има дигитален и такъв, който е тип карта. Дигитално табло работи безупречно. BMW Laser Lights с адаптивни дълги светлини, няколко изгледа на дисплея, нютонметри, G-Force, радио, режим на каране, спорт, комфорт, EcoPro, 360 камера, електрически парк. Автомобилът разполага и с печка, отопление на купето. Също така двойна панорама с штора, отваряща се на 2 нива. Последно искам да покажа масажа. 8 вида масаж с различни видове на степен. Имаме CarPlay, Android Auto. Автомобила е перфектен. Гледайте дисплея.